Аллах Акбар! Оооо! Йес! Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMASBG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъпка. Здравейте хора, аз съм MinecraftBG и добре дошли на следващия епизод на SkyWars за Hypixel. Днес ще ви покажа как да бъдете едни истински джихадисти като мене. Като цяло ще играем TNT Kill Challenge. Това ще бъде сложна работа. Но, за съжаление, ще можем да играем само на Insane и на Normal Mod. Да, цялата идея тук е, че трябва да убиваме хора с TNT. Което мисля, че означава, че трябва да се крием в острова си и да ги чакаме. Да ги пречакваме. И така от остров на остров да ги пречакваме. Добре, добре, това беше силно тук. Това беше доста силно тая ябълка. Нищо, кой знае колко хубаво освен тая ябълка. И това е доста яко. Нямаме право да използваме никакви мечове. Просто трябва да чакаме хората да дойдат. Примерно този човек там, не знам дали иска да дойде. Обаче аз със сигурност искам да дойда при това. Добре, това не идва към мене. Окей. Така, спокоен съм. Аре, пич, ела при мен. То ще дойде. Айде де. Ела, нико плеер. Ела де, аре. Тим, какъв тим в Солбер, ретард? Ай, падам. Сега, така. Нека направим даже път на хората, които искат да ме бият тук. Трябва да бъдем джихадисти. За момента не сме убили никой с TNT. Защото то става тръм... гледай ця, гледай. Айде умирай, бе! Говедо долно! Ах, как не умря! Ела. Топ падна ли? Топ падна, вау. Момента настъпи. Ела. Айде, някой да дойде при мене. Самотен съм, помощ. О. Ами... Добре. Ай стига, защото копията ми има тук, какво става? Това не е Insane Mod. Капа. Сега. Нещо хубаво, което... Вау, ай защо хората падат толкова днеска, бе? Така. Ела при мене. Ела. What the fuck, mate? Ах ти! Говедо долно! Вау! Ах ти! Няма да ми се фаниш капана, ще ми се фаниш в ръцете! Идеята ми е да ги запуша отдолу и да ги гръмна. Не знам дали то дойде при мене. Не, то няма никой при мене. Ей, пич, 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 пст. Йо. Йо. Го. Чакай, ще му фърлим цветенце. Ей, пич! Цвет, Топа падна. Едно цвете да подера, то няма ми да дадат да го подера. Абе, ей! Ти. Интересно е, че не чувам там долу, че се пият. Това е много странно, между другото. Аре бе, яла бе, без нищо си яла. Окей, с нещо си. Ама пак яла, в смисъл, искам да те видя. I am on my island. Come visit. Даже ги покамвам, покамвам ги да дойдат, да видят какво става. Никой не знае за това. Обаче,
Аз ще направя да се узнае. Е така. О! Даже ще запечатам тук, за да не може да излее по никакъв начин. Дори и тук ще запечатам. Така. Окей. Okay. О! Мастер план. Тракинг девайс, това ще ми послужи много добре за момента. Така. Това е по-хубаво, отколкото това. Аз трябва да се скрия някъде. Ей, тук. Окей. Okay. И да мога поставя и там блокчето, когато дойдат. И всъщност... Трябва поня... трябва да дойдат. Окей, окей, окей. Имам план. Имам план. Окей. Okay. Разбрахте, ма имам план. Така, трябва да успея да ги запуша. И то е много хубаво. Трябва да успея. Так, какъв... каква също идея има? Това тук искам да го взема. А, така. Гледайте, гледайте сега, гледайте. Сега той няма знае, че тук отдолу ще има TNT. И като стъпи тук, ще гръмне. Целият свят ще гръмне. А, трябваше да е. Добре, както е. Окей. Okay. Ето така. I like it. И това тук. Ще бъде... ще бъде тук. Това... няма нещо да е тук. Тия всъщност са излишни. Добре. Окей, готово. Често и церфюнати, ендер перла. Която най-вероятно ще можем да се измъкнеме. Водата няма да трябва. Чайте не стъпим тук нещата, защото лошо става. Още една дърпира. И доста хубава кирка. Така. 2000 years later. О, той е долу! Омага! Омага! Той не сте долу! О, леле! О, не! Той чупи тентито, май. О, той ще ме взривя с тенти. Окей. Харесва ме. Обаче, къде е той? О, ето го, ето го, ето го. Е, тук е някъде. Той се притрепи, докато дойде до мене. Той се самоубил ли? Какво прави? Аре, бе! Какво прави то, бе? А, идва. Май, а, над мене. О. Аре, бе! Аллах Акбар! О! Йес! Прибих го! Обаче аз умрах първи. О! Победих! Ха-ха! What the fuck? Защото сме яки, нека купиме още 10. И да въртиме. Ще купа още едно за 3 пъти за късмет. Ти се баш с мене.